Сега давам думата на колегите от специализираните медии да зададат своите въпроси или да представят своите виждания по темите. Всички тези теми, които тук дискутирахме, за стандарти, за политики в следващия програмен период в тази посока, ще бъдат дискутирани по време на събитието Built in Green в Интерекспо център на 20 март. Заповядайте. Но сега имате възможност да зададете конкретно вашите въпроси. Това, което искам да кажа, че от януари месец нашата издателска къща инициира национална кампания за енергийна ефективност. Не защото до сега не сме работили по тези теми, но защото решихме, че сме длъжни на нашите читатели и че сме длъжни, тъй като доста хора така се интересуват по тези теми, да ги информираме систематизирано и да им поднесем наистина най-добрите решения, не само от страна на производителите, но и от възможностите на програмите на банките, които отпускат кредитите за енергийна ефективност, както и на програмата на МРРБ за обновяване на жилищните фондове. Въобще, какво да ви кажа, батака е пълен, както всички до сега констатирахте. Енергийната ефективност е държавна политика много отдавна в Европа. Защо според мен в България това не се случва сериозно? Защото просто винаги е било изгодно да имаме високи сметки за ток и парно. Така че струва ми се обаче, че улицата показа, че това вече няма да може да се случва по начин, по който сме свикнали. И подкрепям всички така предишно говорищи от вас, че действително нещата са въпроси на политика, но според мен и всеки от нас, където е по браншове, по места, трябва да започне да прави нещо. За мен това, което ние можем да направим като медии, да започнем от промяната в мисленето на хората, защото ако нещо се променя най-трудно, то е менталитета. Какво имам предвид? Ако в България се съберат трима души, обсъждат една тема, има четири мнения. И не се обединяват около нито едно от тях. Ако в Германия трима души обсъждат една тема и едно мнение е по-умно, те се обединяват около това мнение и нещата върват напред. Ето това е един от големите наши проблеми, че ние най-лесно, най-трудно се обединяваме около нещо градивно, около нещо същностно и всеки по своите места, ако работи и направи това, което трябва, според мен нещата ще върват много добре. Така че аз се надявам, просто извинявайте, нали, нека не звучи рекламно много моето изказване, макар че наистина се занимавам с реклама, но истината е, че като дългогодишен журналист, смятам, че журналистиката трябва да обслужва интересите на хората, а не интересите на политици или на, така, на определени, как да кажа, корпоративни интереси. Интересите на хората са точно това, за което всички вие говорихте, да плащаме по-малки сметки за ток, да живеем в по-добра среда, да имаме по-хубави къщи. Затова стартирахме нашата кампания с едно интервю с архитект Здравко Генчев за стандарта на пасивните къщи, който ще бъде стандарт 2019 година вече в целия Европейски съюз. Така че новото строителство, вероятно, не знам дали това ще е възможно, но поне така се говори, че от 2019 година ще бъде със стандарт къщи с почти нулево потребление на енергия. А до 2019 според нас голямата тема ще бъде не новото строителство, а ремонт и обновяването на жилищата и на съществуващите къщи, защото всъщност това ще бъде голямата тема в следващите години. Ще направим всичко възможно, надявам се всеки от вас да разменим лично координати и сме на среща с всичко, което можем като медии да предоставим, нали, като възможности за публикации, за това да наистина заедно да си помогнем вие като специалисти, ние като хората, които създаваме в някаква степен, оформяме общественото мнение, да си помогнем заедно да стигнем до един добър резултат, към който в крайна сметка всички се стремим. Желая успех на строителната седмица и си пожелавам всички заедно да работим в тази обща посока. Благодаря ви. Да, благодаря ви. Добре се представихте и изданията, и политиките. Моля наистина да се придържаме към темата на работната среща днес и да си бъдем по-полезни и по-практични предложения. Здравейте, Христо Николов, преса въпроса ми към господин Радулов. Има ли си в сектора във вашия бранш, на колко го оценявате приблизително и може ли малко по-детайлно да обясните промяната в наредба номер 7, която искате да се въведе в държавата? Сив сектор има. Трудно е да се каже, или поне
нас няма такива данни, какъв е неговия дял. Ние също страдаме от такъв от вътреобщностни доставки, които не се, не се отразяват в съответните дневници, не се подават интрастат декларации. Тези хора, които тормозят керамичния бранш, предполагам се ние същи с тези, които тормозят нас, защото върху кермиди и тухли е много лесно да се слагат и леки обемни материали. Знаеме даже и някои такива имена, които злоупотребяват с фалшифициране на, на документи. Съответните органи са започнали работа. Надяваме се да, да ги спрат тези хора, защото случаите са на вземане на фактура от дадена фирма с добро име и стояща на пазара добре, светла и както и да я наречеме. След което се издава фалшива фактура с същия номер от името на тази фирма, но с много по-голяма сума и се злоупотребява с ДДС-то. Лично знам хора, не е място да ги споменавам, които са пострадали от това нещо. За съжаление, намалялото потребление в строителството и въобще спада в бранша, отвори врати и даде възможност на много недоброжелателни или такива фирми, които търсят някакъв спот бизнес, да вкарват материали, да продават на ниски цени, съответно и без ДДС, за качество да не говорим. Що касае промяната в наредба 7, в наредба 7 е казано, че ако производителя, ако производителя докаже по-добра ланда от посочената там, със съответните сертификати, тя може да се използва като изчислителна. В западните държави, които са по-напред от нас, са минали този път, има императивно изчислителна ланда, която не позволява съответно и не дава възможност за злоупотреби и за невярна информация представяне, която да доведе до използване на по-малки дебелини и съответно по-малък крайен ефект. Кога смятате, че промяната в наредба номер 7 може да, така да бъде факт вече? Първо да се представя милицата, там се възказвам от списание ТЕД инсталации, където разглеждаме енергийна ефективност във всичките аспекти, което включва саниране, цялостна енергийна ефективност на сгради. Като така напред във времето горе-долу, като ориентир, как, как ги виждате нещата? Ние сме си поставили цел това да се случи тази година. Не зависи само от нас, въпреки че ние сме имали подавана ни ръка от Министерството на регионалното развитие и благоустройство и до сега сме успявали. Надяваме се и този път това да се случи, въпреки промените в момента, които неминуемо ще забавят всички тия процеси. Целта ни е до края на годината това да се случи. Благодаря. Стартирали са вече някакви процеси. Госпожа Вили Ангелиева на 20 ще представи новия проект и какво ще се случи, така че има надежди наистина до края на годината да се случи. Други колеги? Екатерина Тотова, Българска телеграфна агенция. Искам да ви попитам за обобщени данни за спада на строителството към момента. След това беше вчера заявено от новия служебен министър намерение за създаване на един нов модел на енергийната ефективност, в който се обединяват жилищни, обществени, малък и среден бизнес. Вашите първи коментари за това исках да ви помоля. И евентуално казахте, че енергийната ефективност би довела до овладяване на спада, евентуално ръст. Някакви прогнози, ако тръгнат нещата, примерно с този модел, какви са ви очакванията за излизане от кризата? Ами, не
знам дали някой тук би могъл да коментира точно това. Лично представители на статистиката няма. Камера на архитектите, не знам да имате ли такива данни. Мога да застана за точни данни относно как се движат. Генерално в строителството при нас определено има спад и също нямаме точни статистически. Мога да посоча точно статистически данни, но определено това, което до сега казаха така представителите на нашите колеги. Определено проектите, които така очакваме да има в областта на подобряване на енергийна ефективност и цялостно саниране на сградите, определено ще доведе до едно съживяване в бранша. Нещо повече, пак да се върна на този конкурс, който беше и сега проекти, които правим за така пилотни типови проекти за извинявайте, саниране най-напред, нали, на панелните сгради. Определено така смятаме, че идеята е да се търси европейско финансиране и такова има. Просто трябва малко по-активни да бъдем в търсенето и в овладяването на механизмите и на цялата, там си определена бюрократична все пак процедура. Аз лично съм участвала в една такава. Тя отнема близо 2 години в преписка и в доказване и така нататък. Но това е постижимо, просто малко повече активно, за да можем да се възползваме от тези възможности на европейските програми. Цитирам, не е мое проучване и не мога да бъда да застана така, но цитирам така това, което каза ръководство на Столична община и на архитект Диков, че лично той се ангажира с това да търси такива пари за обновяване на за реализация на такива проекти за саниране на сградите. Сега, искам да кажа, че под саниране ние разбираме не лепене на изолации на силопори. Искам да кажа, че тази програма специално за този пилотен проект, която Столична община подготви, е доста амбициозна и така обхваща всички части на проекта, сградата в цялостната и така не само подобряване на енергийната ефективност, но подмяна инсталационно по всички части на проекта, във всички части на сградата, включително решаване на функционални, на естетически проблеми и ако наистина успеем да овладеем механизмите за така, да получим европейски пари, ще останат за самоучастие някакви сигурно по-приемливи за обществото, за населението, за обикновения човек суми, които както каза тук колегата, в аспекта на това, че в процеса на експлоатация ние ще възвърнем тази голяма част от вложените пари, това сигурно ще се оцени от обществото и ще изглежда разумно. И хората биха могли да намерят тази остатъчна сума, за да финансират и да се обединят около тези три мнения, ако са трима. Или че да достигнат до едно мнение, както в други. Значи има такива практики. Сега, има много трудности. Не е толкова прост въпрос. Има трудности. Една от трудностите, разбира се, това, че собствеността при нас е много висока. Ясно е. Например, в други държави, ако вземем, например, Австрия, решават го въпроса, но голяма част от жилищата са общински. Ясно е това, сигурно не казвам нищо ново. На Гемайндето са там жилищата. Правят се настройки. Между другото, в тези проекти, които ние сега изготвяме, беше заложено искането да се предложи възможност за надстрояване. Такава възможност има. Ние сме се консултирали с
експертите, с така вече наши професори, които са в момента възрастни, които са създателите на тези системи. Такава технологична, техническа възможност, конструктивна има. Ако това са едни така площи, които се предоставят за продажба, с част от тези пари могат, нали, да се финансира също санирането на сградата, друга част ще даде общината, трета част ще се установи, набави чрез европейските програми, така че има такава възможност. А в другите страни, както казах, това се прави от общината, която също продава на зелен проект още този въздух, на тези пространства горе. Там се правят едни страхотни пентхаузи в много случаи, в центъра на големите градове. Те се продават и с тези пари се санират сгради. Тоест има механизми, просто трябва. И това е пък и един повод за един начин да съживим бранша. Идеята за надстрояването. Нещо повече за нея да ми кажете. Това обсъждано ли е в институцията, общината и т.н. За какви сгради важи една панелка, примерно? Може ли да се случва това нещо в нея? Именно, може ли масово да стане това нещо или въобще нещо повече от това да ми кажете? Благодаря за въпросите. Да. Ние в момента няма да го предложим в рамките на типовия проект, като така разработка на ниво технически проект, а само като идея. Значи, подготвили сме така като идеен проект едни типови разпределения, разрези и 3D с възможности за визуализации. Сега, тези типови проекти ще намерят конкретна апликация, конкретно приложение във всеки един конкретен случай и, разбира се, ще трябва да се започне с конструктивно обследване за енергоефективност и така нататък, обследване на цялостното състояние на сградата. И тогава вече конкретно ще може да се предложи, да се прецени, е ли е наистина възможно да стане в конкретния случай за конкретната сграда това надстроява. Казах, че становището на специалисти, които са участвали в разработката, в реализацията на тези проекти, говоря специално за панелните, дадоха конструктивно становище, че това е възможно. Не знам дали по-отговорих на въпроса ви. Ясно, че за всеки работим в тази посока. Конкретен случай е индивидуален, разбира се, но хипотетично, ако приемем надстрояване на един етаж, на един панелен блок, това може ли да... Каква част от финансирането може да осигури за санирането на цялата сграда? Правилни ли са такива калкулации? Аз исках само да кажа, че това е една доста стара идея на Камера на предприемачите в България, още от преди години, но за да не се случат до момента нещата, явно не са толкова или целесообразни, или просто има някакви други процедурни спречки и така нататък, трябва наистина да се... Но това е само един от механизмите. Това не може да реши проблема. И според мен по-големия проблем е от цялото ни общество, включително и управляващите, и ние да бъдем убедени, че трябва да търсим другаде потенциала за намаляване на сметките, които изкараха обществото на улицата, част от обществото. Разбира се, че посоката за намаляване на енергията, цената на енергията не е правилната, нали, от натиск или други причини може да има някакво намаление от 7 до 10%, но основният потенциал наистина е в енергийната ефективност, както на сградите, така и на всички градски системи. И хората трябва да бъдат информирани и убедени как това може да се случи и съответно да бъдат намерени финансовите механизми това да стане, защото ясно е, че семействата и не могат да отделят такива средства, които са необходими. Последен въпрос само. Да.
Извинявам се, че ми прекъснах. Какво ще е новото тази година на изложението? Като продукти, като... И може би господин Методи е по-подробно да се спре на... Цялата информация, с която ще бъдете захранени допълнително от това, което вече ви е подадено като информация, с нашите колеги от Пиар отдела и госпожа Арванова, ще има грижите в следващата седмица да ви ги представи. И естествено заповядайте на самото изложение, за да ги видите на място и всички интересуващи въпроси да бъдат дадени към изложителите, които представят своите продукти. По-добре от тях няма кой да представи и продуктите, и услугите, които ще бъдат. Има достатъчно новости, част от тях ще бъдат изподелени и в момента също са на ваше разположение в тези материали. В материалите, който няма материал, ще разбирате на всички тези материали и за състезанието, което ще бъде по пакет, което е уникално за България и наистина ще бъде голяма новост. Демонстрационните зони, които са на Майстър Плюс и на Мисия Моят дом, те ще бъдат в отделни места за целта с снимане и правене на клипове. Конференцията е на 20, на 21, 22 състезанието. Специална медиа зона ще има. Към абсолютно всички участници в изложението сме пуснали покана, за който от тях иска да участва и да даде интервю. Съответно, това ми е апел и към вас. Ако някой ви направи впечатление и конкретно искате индивидуален разговор, ще има специална медиа зона, в която просто само е необходимо да ми извънете предварително, за да се уточним и да ви съдействам както и представител на фирмите, така и представител на браншовите организации. Записа от тази среща най-късно утре до обяд ще бъде качен в YouTube и ще ви изпратя линк на всичко, където. Ако искате, ако някой не е записвал, мога и аудиофайла ви да изпратите по-късно, за да ви трябва до края на деня да си направите материал заедно с ним. Мисля, че на всеки раздадох визитна картичка, нали? Много ви благодаря за присъствието, за интереса. Много благодаря на всички гости. Специално госпожа Найденова за помощта. Само искам две неща да кажа. Първо, по принцип, наша идея беше, аз съм по-гласовита за това без микрофон, да каним представител на държавните органи на изпълнителната власт. Единствената причина да няма тук такъв човек е ситуацията в страната в момента. Така че при следващите срещи, които организираме, определено това е нещо, което се стремим да направим. И на 22 март, не знам дали всички знаете, това е Международния ден на водата. Инжерекско център ще бъде една от локациите на Международен воден мост, който ще с над 27 центъра и страни ще има много интересна програма. Водното сътрудничество е темата на Световния ден, който е под егидата на ЮНЕСКО. Ще има конференция, която е за това защо и как да обичаме водата, така че всеки един от вас се поканям и ще се радваме да се видим на самото изложение. Благодаря. В заключение аз само едно изречение. Нека всички да обединим усилията си и да работим в правилната посока. Ясно е, че процесите ще бъдат сложни, няма да бъдат леки. Но пък не можем да стоим и да чакаме и да се оплакваме, че просто нищо не се случва. Всички в своята област трябва да работим активно и в правилната посока обединено да се опитваме да постигаме някакви по-добри резултати. Благодаря и успех на всички. Заповядайте на Българска строителна седмица и на конференция Built in Green.